Вторни господа, присъстваме на церемонията по откриването на седмия за включителен кръг от водата и шампионат за политическите автомобили, организирал от Федерация за автомобилен спорт, община Бургас и автомобилен спорт Велико Бромово. Организационни комитет на проекта е председателство от управителите на Никол Петър Бургас, председател на Дум Михайлов Правил на Сега Бургас, председател на Николай Кен, председател на ОГН. Членовете на организационния комитет Кирил Петров, Татен Кабромов, Гранко, Смортински, Айл Бион, Янимир Бъдар, Бромов, Ясен Гешев, Форбас и България. Официалните лица на състезанието директор Гранко Петров, председател спортни секретари Иван Тонев, спортни комисари Степан Чулаков, а главен секретар Мариана Нинтова. Главен комитет на състезанието, главен директор Антон Антонов, председател на комисията комисия Георги Кънев, и министър Кеймелиев. Изкъсно във вълзата за разлика по автомобилен е Юрий Москов. Гости на състезанието са Юлислав Кинете, благодарен на вълзата за разлика по автомобилен спорт, а гости на състезанието са представители на Москва. Уважаеми господи и господа, нямаше как да ми изведе всички хора за тези участници, които продължиха организаторите. Сега ще дам думата на заместник-кмета на Бургас, доктор Лорис Манарян, за откриване на състезанието. Уважаеми граждани на Бургас, скъпи организатори, за мен е особено чест да открие това състезание, на което домакиня е точно това Бургас. Виждаме тази година, същата е нова. Тя е едно предизвикателство за вас, но бидейки срещу, бидейки, съм сигурен, че вие ще се справите много успешно. Надявам се, съм уверен, че този финал на изборния шампионат ще се остане в Бургас и ви обещавам, че година ще ви създадем още по-добри условия за успешен финал. С това откривам състезанието и нека Господ да бъде с нас. Светилното табло с червена светиня преди да бъде включена сирената и да бъде поставен последния старт за годината в българския шампионат за туристически автомобили. Следва състезание в календара.
постоянно има сериозна конкуренция. Thank you.
Димитър Стоилов. Аз сега друго си готов. Господин Раци Петров ще му връчи купата и бутилката шампанско, спомена от надпреварата. И на най-високото място на подиума в Кикс 1, Милен Христов. И така, това е подиума в Хоби Кар 1, най-бързите аплодисменти. Бутилката шампанско, може да бъдете момчета, които сега трябва да ви видят, тъй като не е предупредих на време за това да заповяда в залата за награждаване. И така, Илиан Едимов получава от Бутилката телевизия своята награда. Втори в Хинкве е Боян Тетов. Своите награди от госпожа Деречиева. А на най-високото стъпало на подиума, разбира се, Веселин Недецки. Пилота, който официално ти с колегите направи шоу в своята група. Той също ще има честа да получи своята купа и бутилка шампанско от госпожа Деречиева. Вие ще ги ще продължаваме с Хоби Кар 3. Петя е класиран аплодисмента сега за Хикс 2 и награждаването в Хикс 3 е купа и бутилка шампанско ще връчи Стоянко Петров. Айде, снимай! И така, втори на подиума от Пламен Петков, пилот на СВА Варна. Тук ви е пилота на СВА Варна, да. Той също получава своята бутилка шампанско и възпоменател от купола директора на състезанието, който толкова беше натоварен тези два дена. Не само тези два дена, разбира се. И на най-високото място на подиума Любен Каменов. Браво, Любен! Аплодисменти за най-бързия бутилка. И така. Аплодисменти за най-бързия. Сега е момента да направите шоуто за тези, които издържаха. Стои чисто вече за това награждаване. Но в момента, когато се разбира бутилка шампанско, сега да се обявява първи олимпийски шампион по болката, да се ориентира към подиума, където ще награждава. И така, уважаеми господи и господа, това бяха пилоти на Хикс 3, които все още се радват на вниманието, което най-запалените тук. Това трябваше да се снима. И така, бутилката шампанско и купата сега се връчва лично олимпийски шампион по бокс. Бил на третия от Хикшети. Втори е помимо се качва Вие Джон Жубедини. Едно е. Добре, аплодисменти за интернета, който вържи български шампионат на най-високото място на подиума. Очакваме, разбира се, Александър Антов. Аплодисменти за Александър Антов, който единствен този сезон успя да отнеме победа на Вие Джордж Берини състезание. Аплодисменти за най-добрите в Хоби Кар 4.
И така, уважаеми госпожи и господа, това беше наблюдаването в Комикар 4. Сега бутилките шампанско. Да, няма и на второ място има на Ара Мотоспорт. И на най-високото място на подиума очаквам представител на Рено Рейсинг. От първото класиране в състезанието се печели от Рено Рейсинг за кой ли път този сезон. И въпреки, че в крайна сметка има проблем с подреждането в генералното класиране за шампионата, сигурен съм, че тима на Рено Рейсинг е шампион тази година сред отборите. И сега Рено Рейсинг на най-високото място на подиума в отборното подреждане. Директор на състезанието Радко Петров връчи купите и купите шампанско на представителите на тимовете. Сега вашето подреждане на място се разправят с шампанско всички вас. Аз в този момент надявам се, въпреки страстите, всички вие, които сте наградени, да сте останали доволни, всички зрители да са останали доволни и да са вкусали както мен от шампанското. С това закривам днешния финал.